Номинираната за премиер Мария Габриел обяви, че утре ще предложат и ще поканят на разговор БСП, с които имат най-големи различия. Но по-рано лидера на БСП Корнелия Нинова заяви, че ГЕРБ са предприели грешен подход и са закъснели с преговорите. Ето още от тях. Лидерът на БСП Корнелия Нинова съобщи, имат покана и ще се срещнат с ГЕРБ СДС в деня на връчването на първия мандат. Но беше категорична. Разговорите са закъснели. Борисов прави грешка след грешка. Играе си месец и половина с търпението на хората. Нищо няма да излезе от това, което прави. То се вижда. Нито законодателна програма има, нито управленска програма. Правилният подход е всички да изработим заедно 5 национални приоритети, да определим срок и след това едва да решаваме кои хора могат да бъдат министри в такова правителство, за да изпълнят тази програма. Лидерът на БСП смята, че най-лесно в момента е първите две да се обединят. По думите и това става възможен сценарий след твърдението на Борисов, че не изключва категорично Асен Василев като вариант за финансов министър. И сега единственото, което се карате за квадратчетата. Кой да е министър и кой не е иначе. Идеологически и програмно те са абсолютно едно и също. Но разковничето Нинова видя в предложението за отстраняване на главния прокурор. Гешев е част от... как да кажа, от пазарлъка между ГЕРБ и Продължаваме промяната и ДБ. Просто Борисов им направи оферта, която да не могат да откажат. Борисов им го даде. Това е поредната кукичка, за да ги привлече в правителство. Има такъв народ също разкритикуваха ГЕРБ СДС, че все още чакат отговор от Продължаваме промяната. Парламента, като гледам, продължава да е заложник на ината на втория, които ще ли да отговарят, какво ще правят до ден, до два. Никой няма време да чака Кирил Петков, за да реши какво да прави. А пък ако първите две политически сили накрая постигнат съгласие и видим един опасен финансов министър в лицето на Асен Василев, който срина финансовото състояние на държавата, само и само да бъде в един бъдещ кабинет на ГЕРБ, ние ще бъдем категорична опозиция на такова правителство. И БСП, и Има такъв народ са категорични, че за сега с тях не са обсъждани имена за министерски постове.